Много често на паркоместата за инвалиди намираме автомобили без да знаем дали те имат инвалидно право. Добър ден! Добър ден, кажете! Автомобилът ви е спрян на място за инвалиди. Имате ли инвалидно право? Имате ли? Без коментар. Друг път случвало ли ви се да спирате на такова място? Няма празно място за това. Обикновено, честно казвам, не обръщам. Няма, значи спирам на друго. Аз не го ползвам често. Просто в Русия са жълти, други не са сини. Просто няма смисъл тук да получавам български талон, защото за няколко месеца идваме и после обратно се връщаме. А забелязало ли сте дали си спазват водачите на моторни превозни средства? Честно казвам, въобще не обръщам внимание на такива работи. Който както си смята да си прави. Намирате ли си местата свободни, когато искате да паркирате с инвалидно право? Аз съм с инвалидно право. Намирате ли ги свободния въпрос? Еми, като бяха по-малко, трудно беше, но сега се увеличиха и в града даже се намира. Значи въпросът е в повечето места, а не в правилата? Еми, като са повече, те дет нарушават, все пак остава и за нас.